Малко ти трябва. Има ми букранче долу. Чак си холя. Моя. Полека. Дай топката, мамо. Дай топката. Топ. Я дай на мама топката. Дай на мама топката. Пиле. Не. Лекичка, мамо. Оля, от тук не те лазя, така наблизо да я паните долу. Опа! Топи. О, паднала Полека. Сега нов модел на слизане. Острото дупе го няма. Браво на мама, детето! Дай топката къде? Кое? Сета? Няма да се взема да я въобще усета. Наскоро може да се добре и също да Един часа и 5. Не е много трудно. Полека. Внимавай, милище. Полека.